Този месец ще има ново увеличение на заплатите в държавното предприятие Елби Булгарикум. Това обяви министърът на икономиката и индустрията доктор Петко Николов в Видин по време на среща с служителите и ръководството на държавната млекопреработвателна компания. Елби Булгарикум е с най-добри месечни показатели през юни и юли за последните 5 години. Подчерта той и обясни, че това ще позволи заплатите на служителите да продължават да бъдат повишавани, както бе обещано. Николов обяви още, че от този месец започва и модернизацията на производствената база. В срещата участва и изпълнителният директор на държавното дружество Живко Живков, който подчерта, че ръководството работи за създаването на добра работна среда. Припомняме, че заради лошите условия на труд служителите в производствената база спряха работа и преминаха към протестни действия, което доведе до освобождаването на предишния директор на дружеството Иво Лилов.